Единствената сензорна стая в учебно заведение в Добрич и не само, вече функционира в Средно училище Димитър Талев. Това е кабинет на 5-те сетива, каза Весела Панчева, директор на училището. Тук са създадени условия децата да могат по-леко да се справят с учебните занятия, да релаксират, да си почиват, когато е необходимо, или просто да могат по-лесно да преминат от една дейност в друга. Идеята за създаването се родила по време на диагностика на деца със специални потребности, които имали доста сетивни нарушения. Прилагаме различна терапия в зависимост от това на кое сетиво е нарушено. Залагаме на диагностиката, всъщност базираме се на това какво е нарушено и върху какво да се работи. При някои от децата различните видове музика действат успокояващо, но пък при някои точно обратното. Целта е да се компенсира дефицита в сетивното възприятие на децата и те да се адаптират към учебната среда. Ние тук ще развиваме и социални умения, умения за комуникация, самоувереност, фина моторика, като започнем с таблата, ориентация във време, в пространство, кой съм аз, как се чувствам, аз концепция, още много общи неща ще се правят, освен сензорна работа за децата. Кабинетът ще може да се посещава не само от деца, но и от учители. Ще им бъдат прилагани различни терапии за релаксация след напрегнатия ден, сподели директорът Весела Панчева. Пиано бар Мелоди в Добрич ще работи през цялото лято. Петък и събота вечер за вашето настроение ще се грижат най-добрите клубни музиканти с изпълнение на живо на любими хитове. Домакините обещават много награди и изненади за гостите на заведението всяка вечер. Присъствие, движение и ритъм, модерен дух и ретро вдъхновение. Пиано бар Мелоди. Тук всяка вечер е неповторима с многоликите си емоции. Едно спонтанно изживяване, наситено с червено и черно, прилична доза висококачествени напитки и завладяващата страст на музиката. Това е само малка част от гостоприемството на Пиано бар Мелоди.